Здравейте, приятели! Днес отново едно празнично ястие, този път основно с свинско месо. Ще сготвим цялото парче свинско месо на котлона в тенджера, заедно с един великолепен сос. Накрая ще го нарежем на парчета, ще залеем с соса и ще сервираме с гарнитура от пресни печени картофи. Ястията с свинско месо са традиционни за коледните и новогодишни празници у нас в България и именно заради това подбрах за вас тази рецепта. Започваме направо на котлона. В една удобна широка тенджера с доста дебело дъно ще сложим малко зехтин, едно парче масло и ето цялото парче месо. Аз го закупих направо в тази мрежичка. Необходимо е да бъде оплетено, обвързано добре с специален конец за готвене, за да не развали своят вид. Сега целта е да го запечатаме добре от всички страни. Като казвам запечатаме, имам предвид да го оставим до това положение, в което побелява месото отвън. Обърнете го от абсолютно всички страни. Ето по този начин. Не е необходимо месото да се пържи. Както казах, запечатване, това може би е най-точната дума. Така няма да излязат соковете вътре от парчето месо. Тук ще добавим малко моркови, лук и целина, нарязани на едри парчета. Това са подправките розмарин и салвия. Завързала съм ги на снопче, за да мога след това да ги извадя по-лесно. И тук добавяме количеството бяло вино. Ще оставим на силен огън, за да се изпари алкохолът. Ще го обърна още веднъж, за да поеме от виното добре от всички страни. И тук идва ред на 1 литър прясно мляко. Подберете съдът за готвене така, че да не е прекалено широк. Както виждате, моето парче месо почти го изпълва. И литърът прясно мляко почти ще залее месото. Тук идва ред да добавим сол. На вкус, така както се употребява във вашата кухня, по-солено, по-несолено. Малко черен пипер. Ще затворим плътно с капак и ще изчакаме да заври. Сега вече капакът ще отместим по този начин, не плътно, и ще оставим на бавен огън за около 2 часа. В това време имаме възможност да приготвим гарнитурата. Аз съм избрала пресни картофи, които нарязвам на доста едри парчета. Ще сложа само сол, зехтин и отправям във фурната за 40-45 минути. От време на време ги разбърквам, за да се запекат равномерно от всички страни. Времето за готвене изтече 2 часа. Сега ще отстраним снопчето с пресните подправки, спомняте си го. И ще извадим парчето месо. Тук вече подготвям нещата, за да приготвя сосът. Ще уловим абсолютно всички зеленчуци от соса и ще поставим тук в този бурет, за да смелим на пюре.
Вчера ми писа коментар една жена и каза, че преди месеци е попаднала на мое видео, харесала го, но не се абонирала, след това ми изгубила. Не можела да се сети как се казва канала, не можела да ме открие и този път отново случайно попаднала на мое видео и вече се абонира, за да не ме изгуби за втори път. Така че подсещам онези, които все още не сте се абонирали, направете го. Така гарантирано няма да изпуснете абсолютно нищо от канала. А аз, за да не изпусна напълно рецептата, ще се върна бързо тук на нея, за да ви кажа, че току-що сложихме това бялото, беше малко нишесте и малко от бульона вътре при пюрето от зеленчуци. Ако нямате нишесте, никакъв проблем не е да сложите най-обикновено брашно. Тук ще прецедим и останалия бульон към пюрето от зеленчуци. Тези отлагания, които виждате, всъщност са се образували от прясното мляко, понеже го варихме доста дълго. И така, цялата тази смес приготвена отива в една тенджера на котлона и при бавно бъркане около 10 минути сгъстяваме до консистенцията на един хубав сос. А ние се заемаме с месото. Отстранихме мрежичката и започваме да нарязваме на парчета. Това ястие е изключително ефектно, поднесено в един поднос, заедно с гарнитурата, директно върху трапезата. И така всеки сам се обслужва, взема толкова, колкото мисли, че може да изяде. И ето тук време е да подредим всичко по красив начин в една чиния. В моя случай вие можете да ползвате поднос. Моето парче месо не беше много голямо, така че чинията е напълно достатъчна. Ето соса напълно сгъстен, готов, горещ, димящ. Ще разположим картофите отстрани, нашата топла гарнитура. И ще залеем с соса. Онова, което е останало от соса, сложете в една красива сосиера или една купичка и поднесете на масата, за да може допълнително всеки да овкуси своето парче месо. Неизменният в тези случаи магданоз, за да придаде цвят, за да придаде настроение и разбира се аромат. Вуаля! Готови сме да сервираме. Приятели, надявам се, че и този път рецептата ви хареса. Ако е така, не забравяйте да сложите лайк, да споделите в социалните мрежи с вашите приятели, да ми напишете коментар, да се абонирате. Вече говорихме за това. Тези, които не са го направили, да отидат и да го направят. А на мен не ми остава нищо друго, освен както всеки път да ви пожелая бон апетито, този път весели празници и до следващата интересна среща.